въртене, ето такова. Едно, две, пам, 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 пам. Сега забележете в кой момент кавалера и в кой дамата всъщност прави ротация. Когато тръгваме да въртим, дамата не тръгва с десния крак да дава да върти и да става така. Едно. Тя не тръгва да върти. Получава се ту кавалер, ту дама, ту кавалер, ту дама. Гледайте сега. Имаме едно. Сега като дърпаме дамата. Хоп, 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 развърти. Не знам защо ви се получава като борба. И освен това, горе като се навиете, това го говорихме, горе като се навиете и като не искате долу да сте на фул контакт, тогава изобщо не го правете това нещо. Такова навиване направите ли, тук долу задължително се влиза на фул контакт и тогава вече ще изглежда друго яче. Защото ако сте така, тогава няма как да се усетите изобщо какво се случва. Точно така изглеждат отстрани. Допетите са ви най-крайната част от вас двамата. Горе сте събрали бузите една в друга, едва ли не. И изглежда като тия двамата, дето беше лепнат за теб, дето бяха така двама.